Здравейте, мили и прекрасни момичета! Честит Благовец! Честит празник на това да идват към вас хубавите, радостните и щастливите новини по много и по всички теми, които са изключително важни за вас. Днес празнуваме празника на женствеността. В днешния ден всъщност става посвещаването на момичетата в жени, чрез получаването на благата вест на Дева Мария, че тя ще роди всъщност Божият син. В този ден много искам да ви дам една практика, как можете да се справяте с чувството за вина. Тези дни много жени се свързаха с мене с питания в рамките на това, че всъщност им чуват порива на душата си, чуват вътрешната си богиня, имат желание да за промяна, да направят различни неща, но се страхуват от новото и изпитват вина, сякаш от това, че поставят своите нужди на един по-преден план. Мили, прекрасни момичета, това вие да се грижите за себе си е нещото, което е най-естественото и най-правилното нещо не само за вас, а и за всички хора, които се намират около вас. Просто те някак си са свикнали нещата да се случват по един различен начин и затова аз ви приветствам, че най-накрая сте чувате интуицията си и вашата вътрешна богиня. В тези дни ви попитах, вярвате ли в чудесата. Много от вас на съобщение отзад плахо ми казаха всъщност, че вярват и че всяка една от вас търси своето чудо. Щастлива връзка, нова фигура, стройно тяло, прекрасен живот, някаква материална придобивка или пък нова работа, нов бизнес, разрастване на сегашния бизнес в други страни, например. Поздравявам ви, момичета, че мечтаете, защото всъщност мечтите ни, колкото са големи мечтите ни, толкова е голяма и нашата енергия, нашата готовност да действаме, за да можем да сбъднем нашите мечти. Затова всъщност и точно сега в най-женският месец исках с всяка една от вас да споделя възможността да направи първите крачки, да предизвика себе си, да излезе извън естествената си зона на комфорт, като премине през предизвикателството. Вярвам в чудесата, което от 49 лева сега, още 6 дни до края на март, е намалено само на 7 лева, момичета. Повярвайте ми, заслужава си. Не си мислете, 7 лева, значи нищо не става. Не, момичета, тази цена е просто наистина, за да може всяка една от вас, от всяко едно кътче на света, да си го позволи. За да може наистина да направи първите крачки, да предизвика себе си, да излезе извън зоната си на комфорт и да направим своето чудо, реалност, да покани своето чудо в своят живот. Да се върна на темата с вината. Всъщност какво е вината? Вината, това е една скрита агресия. Това е когато се ядосваме на себе си. Всъщност това е чувство, което причинява един огромен и голям дискомфорт на нашата душа. Когато се ядосваме на себе си, например да кажем от прияждане, много момичета сега в пролетния сезон, като се затопли времето, ми споделят деска, дрехите, така, тук ми опъва, там ми опъва, давай тук сега курсове и лечебни режими за хармонично отслабване. Да, аз имам един голям, много голям курс с рецепти, казва се Яш от слаба и се обичай, но всъщност истината е, че реално ние първо трябва да отслабнем тук, да променим нашите мисловни модели и след това тялото естествено ще следва
така, придобиването на нашата мечтана фигура. Сега ще ви дам конкретни три неща, които да направите. Може да си извадите ли с химикалка. Знаете, моите лайфове винаги са изключително полезни и пълни с безплатна, дадена от все сърце информация, защото искам да съм полезна на всички жени, като онлайн акушерка. И за това запишете си. Значи, първото нещо, което ще направите днес, точно на Благовец, е... вземете един лист хартия и напишете всичко, за което чувствате вина, всичко, за което се обвинявате, всичко, за което се чувствате нахални, че го искате, всичко, което си казвате, абе те, я виж сега другите хора, аз пък сега точно какво искам. Не, няма да се ограничавате. Ще опишете всичко, всичко, което искате да се промени в живота ви и да стане по един нов, различен начин, защото го заслужавате, защото вие сте тук, за да получавате хубавите неща. Напишете всички онези неща, за които се чувствате виновни, че отделяте време за себе си, че ходите на фризьор, че искате да ходите на масаж, че искате нова работа, че искате повече пари, че искате повече продажби, че искате екзотични почивки, че искате мъж, който да ви обожава. Всичко, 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 което желаете и за което вътрешно така имате едно заслужавам ли го, искам ли го, опишете го на един лист. Напишете всички неща, за които се чувствате виновни, че ги искате и от които не доволствате от вашия живот. След това този лист го вземете и го изгорете. Пепелта я съберете, можете да я заровите в пръст или да я изхвърлите в туалетната с течаща вода. След това си вземете един пречистващ душ. Можете да си направите такава смес специална с морска сол и етерично масло от етерично масло от лимон или етерично масло от пачули. Много, много приятно. Или етерично масло от босилек. Разбира се, избирайте масла, които са сертифицирани и стават и са годни за вътрешна употреба. Не препоръчвам купуването на масла, които са с ниска цена, за да не си предизвикате все пак някакъв проблем. Представете си всъщност, че вас ви облива не водата от душа, а ви облива диамантена светлина, която изчиства от вас всички пречки, всички недоразумения, всички така ваши саботиращи вярвания, които са всъщност между вас и вашето женско чудо. Всички такива препятствия, които седят между вас и вашата женска енергия, вашето високо ниво на женската ви енергия, която ще ви позволи всъщност, привет, маги, която ще ви позволи всъщност вие да получите с лекота вашето чудо. Точно това, което искате да дойде във вашия живот. След като си представите, че тази диамантена, този водопад от диамантена така течност ви облива и си вземете този така пречистващ душ, подсушете се и си налейте една прекрасна чаша с чиста вода, в която може да си, да кажем, да си изтискате половин портокал или половин лимон или половин грейпфрут, нещо хубаво, и на едно красиво листче, така може да си го изрежете примерно в сърчице и да си напишете с да кажем един фломастер, благодаря ви за сърчицата, благодаря ви, момичета, да си напишете обичам те, или радост, или изобилие, или вашата, всъщност вашето чудо, което искате да поканите на този ден във вашия живот. Нова връзка, нова любов, мъжа ми ме обожава, привет,
Вие сте чудо. Всяка една от вас е едно истинско чудо, защото днес е денят на женствеността, Благовещение. Какво още може да си напишете? Нов бизнес, много продажби, екзотична почивка, изобилие, любов, всичко, което искате да поканите във вашия живот, да си сложите тази чашка, да ви поседи така, примерно да кажем за 5 минутки и след това с едно така усещане и доверие, че Вселената знае кое е най-доброто за вас, да си я изпиете и наистина да поканите чудесата във вашия живот. Пак повтарям, направете това днес и ще видите, че наистина всичко е възможно да се случи. Още 6 дни прекрасният курс, вярвам, прекрасното предизвикателство, всъщност вярвам в чудесата е с феноменалната цена от 49 лева на само 7 лева. Линк ще сложа горе в описанието на този лайв. Другият курс, който в момента от 89 лева е намален на 49 лева, това е 7-дневен рестарт на женската енергия, плюс аз мисля, че е и екзотична, и еротична почивка също може да са част от чудото на някоя от момичетата, които ни гледат и които ще направят своята практика днес. Не си слагайте бариери пред вашето съзнание. Защото всяка една от нас има в себе си архетипа любовница, който трябва да развива и който ни е нужен, за да може да привличаме така по-големите ресурси в нашия живот. Защото всъщност сексуалната енергия, ако я владеем, това е енергията на живота и изобилието, момичета. Така че да се върна на курса 7-дневен рестарт на женската енергия, защото и от неговата специална цена и промоция всъщност има само 6 дена до края на март. От 89 лева е намален само на 49 лева, освен самият курс, в който ще разберете как да планирате вашето време, за да може всичките ваши действия в конкретните дни от седмицата, подкрепени от енергията, да се случват с лекота, ще получите и подарък, специалният органайзер код жена, който ще ви помогне като един наръчник да увеличите вашата женска енергия, ще получите специалната химикалка с бъдваща желания и комплект арома гранули, които са напоени със специфична авторска смес от етерични масла, годни за вътрешна употреба, която смес ще ви помогне вие да преодолеете и като с магическа пръчка да махнете вашите така ограничаващи вярвания, убеждения и действия, които стоят между вас и вашите мечти. Така че, момичета, информация за курсовете тук горе в лайфа ще има. Пожелавам ви един прекрасен, вълшебен, женски, уютен и разтоварваш слънчев Благовец. Най-женският празник, защото това е денят, посветен на женствеността, денят, в който момиченцата се превръщат в жени. Чао, обичам ви!